Знаете ли кой е най-големия саботьор на вашите планове, диета и тренировки? Точно така, семейството и хората около вас. Затова днес ще разгледаме 5 най-често срещнани ситуации вкъщи, които ни възпрепятстват да си постигнем целите, които сме си поставили в фитнеса. При това, ако шита, който правиме, ви харесва, то може да ни подкрепите, като се абонирате за канала. Ако пък не искате да гледате моята мутра, но все пак Мария ви е симпатична, пак може да се абонирате за канала. Наминаме към първата причина, Мими, коя е тя? Първата причина е онзи момент, в който един от двамата души, в случая, в повечето случаи нежната половинка, е прочела някаква нова модерна диета, хранителен план или нещо, което гарантира бързо, неусетно сваляне на поне 5-6 кг. И съответно, след като тя е на диета, значи всички минават на тази диета. И се няма случва как. Е това нещо, което сега ще видите в момента. Мими, прибрах си и съм купила ни хубави мръвки да си направим за вечеря. Не. Днеска няма да ядем месо. Четвам за една диета, сега ще ти покажа. И днеска ни е ден за салата. Та, както виждаме, щом жената е на диета, значи всички са на диета. Как, Мими, според тебе можем да противодействаме на този тип мотивация от страна на едната половинка? Ами според мен хората трябва да обсъдят и да си поставят някакви общи цели, дори в, по отношение на хранителния, тренировъчния план. Дали заедно ще се опитат да си така уеднаквят хранителните режими, дали ще си поставят за цел да се информират малко повече за такъв тип режими, които цял ден ядеме салата, цял ден ядеме мляко или там нещо друго. Просто не се случва така нещата. Стъпка номер едно. Информирайте се и гледайте да си уеднаквите начина на хранене. След това, на второ място, какво сме сложили? Еми, давай ти второто място, да е. На второ място е любимото на всичко, стига с тия диети, от една хапка нищо няма да стане. Тогава случват неща като ето това. Още 2 часа до ядене. Как съм гладен. Цеци, ще си режа малко халвати, искаш ли да го питаш? Ей, сега взех, като се прибирахме с Влади от разходката. Каква халва, бе? Аз съм на диета, бе, човек. Каква халва? Добре, айде, ще пробвам. Айде, добре. Важното тук е, че човек е добре да знае какви са му целите и да не се съобразява с чуждото мнение. Винаги ще има професори и най-често професори, че са много близо до нас, ако не са и нашите половинки, нашите родители, нашите баби и дядовци. Но мен доста често и се случва, когато сме на море, баби и дядо и да я базикат, стига си си теглила храната, за какво го правиш това, има ли нужда да отслабваш повече и това всякакви... Това не е живот. Да, това не е живот и всякакви други такива неща, които, нали, за тях са правилни. Въпросът е какво е правилно за вас и какви са вашите цели. А именно да отслабнете и за това е важно вие да гоните вашите цели и да не се съобразявате с никого. Абсолютно да. Номер 3. Сме го посочили като причина, защото при нас доста често се случва всъщност. Когато имаме по-малко дете или деца, или когато сме склонни да готвим повече храна, отколкото консумираме реално, се случва ситуация, в която трябва да се дояде някакво количество храна, за да не се изхвърли. Никой не обича да хвърля храна и точно заради това, нали, много често хората започват да се саботират точно по тази причина и се случва нещо от типа на е това. Ей, Цези, става ли да доведеш на Влади от закуската? Виж колко малко кускус остана. Моля ти се, трябва да го хвърлим иначе. Добре, айде, дай да го изям. Цецо, прасето всичко ще изяжда. Как можем да отстраниме проблема според тебе? Ами според мен с приготвяне на по-малко количество храна. Много по-лесно е да доядеш нещо, да си доядеш, имам предвид, ако не ти е стигнала храната, в случай, че, нали, става въпрос за дете, защото на малкия все още, както може да си представите, не му меря
порциите храна, но общо заето по-добре е по-малко храна, така и детето яде с апетит, отколкото ако му сервираме една пълна чиния и той в общи линии в момента, в който я види и почва така да я бута, защото няма как да изяде такова огромно количество храна. Значи, гответе по-малко и не се запасявайте за Трета световна война. Всички знаем ситуацията с една болест, която масово хората отхвърлят, как всички се биеха за туалетна хартия и за макарони и изделия. Не го правете. Гответе си по план, т.е. планирайте си хапването за деня и не гответе твърде много храна. На четвърто място това е следната ситуация. Баси тренировката. Мими, има ли как да ми сложиш 4 кюфтета и 100 грама ориз? А, не. Що съм направила супа? Няма да готвя всеки ден по различни работи за всеки. Тук, според мен, решението е във ваши ръце. Независимо дали сте съпруга, син, дъщеря или съквартирант. Ако искате да се случват нещата правилно, то включвайте се в процеса на готвене. Не винаги е задължително някой да ви слугува, а пък и когато хората видят, че сте инициативни, то значи може да ги запалите и те да опитат, нали, малко по-различен начин на хранене. Аз тук бих добавила още нещо. То е свързано с първата точка, за която говорихме. Да се планира храненето предварително. Първо, от гледна точка на седмично пазаруване, много по-лесно е да се отиде един път в седмицата за основните неща, отколкото да се ходи няколко пъти или всеки ден. Нали, нормално е да се добавят някакви неща през седмицата, но основният пазар да се случва един път седмично и съответно някакво предварително договаряне или обсъждане с партньора отново на храната, която ще бъде консумирана. Много по-лесно е, когато това нещо се е случило, съответно и да си помагат хората в къщи. На пето място, Мими, какво сме подготвили? На пето място са поводи, които ни водят някъде навън. И нека да видим. Нека да видим, нали? Ео, прибрах се. Какво правите вие? Прибрали се, Мими. Сега в колата чух, че този уикенд ще има някакъв бирен фестивал. Искаш ли да ходим? Някакви различни бирички, мезенца да пробваме? Какви бири, бе? Нали сме на диета? Оф, добре, айде. Ама утре вече стрикно. Както виждате, има една приказка, може да съм безделник, ама не съм безпразник. Стремете се, хора, да не бъдете такива. Никой не иска от вас да бъдете социопати и да не излизате никъде, но все пак, когато имате някаква цел, гледайте нещата да са планирани. Аз лично смятам, че едни предварителни уговорки много добре помагат за това, тъй като по този начин можем да си планираме предварително храненето и да неутрализираме всичките бирички и наденички, които ще поемем в този момент. Те първо се задават празници, така че... Да. Ти, Мими, нещо да добавиш? Еми, здрав дух, здраво тяло. Здрав дух, здраво тяло. Добре, и сега какво ще кажем на хората за финал? Еми, ще им кажем да дадат обратна връзка. За мен това е много полезно, защото... ти показва общо взето къде се намираш, някакви идеи, ако имате, които искате да видите от нас. Ти също можеш да кажеш нещо за финал. Мога да кажа да дадат палец нагоре, ако клипа им е харесал, и както винаги, ако имат запек и им мразят да правят секс, палец надолу. Това е. Еми, ще се видим в следващото видео. Чао!